Здравейте! Вие гледате Имоти с Митко БГ. В това видео ще направя един много кратък анализ относно старото строителство и относно новото строителство, за и против. Много от хората наскоро в един форум и една анкета, която пуснах в интернет и в социалните мрежи, се изказаха по този въпрос, така че съм се опитал да направя един по-широкомащабен синтез. Въпреки това той ще бъде кратък, няма да бъде някакво научно обяснение, по-скоро ще се концентрираме върху основните разлики между новото и старото строителство. Така, 3 основни и важни разлики. Първо, годините. Годините на старото и годините на новото. Интересно е, че няма конкретна година, в която да се казва старо строителство или в която да се казва ново строителство. Тук се приема се, че преди 2001 година, когато е приемането на новия закон за устройство на територията, започва, така да се каже, една нова ера. Тоест след 2001 година започва масово да се строи. Това е така нареченото ново, но ново в кавички. Казвам ново, защото това са 20-25 години до днешна дата. Старото строителство е преди това. Значи всички сгради, които са построени преди 2001 година, условно ги смятаме или ги зачисляваме в графата, старо строителство. И така, какво включва старото строителство? Това са ЕПК, панел и тухла. ЕПК е едроплощен кофраж, бетон излят на място с много здрава конструкция, без фуги между елементите, което го прави изключително устойчиво, здраво, без влага и без характерните за панела пукнатини. Технологията като цяло идва от Германия, у нас се използва през 70-те и 80-те години, основно в големите градове. Основно се строят високи етажи, това са 10 етажа плюс. ЕПК определено е по-здраво от панела, с много добра шумо и топлоизолация и като цяло, понеже е важно да отбележим, лесно се финансира от банките. Панелът е също една интересна конструкция, която представлява едни големи бетонни плочи, свързани с заварки, които имат фуги и с течение на времето се появяват пукнатини. Така че един блок, апартамент, който е в този блок, много лесно се разпознава дали той е от ЕПК, дали той е от тухла, което ще разгледаме малко по-късно, и дали той е от панел. Панел обикновено там, където са съединени големите блокове, наречени панели от бетон, има пукнатини. И тухлата, което е характерно за по-новото строителство, въпреки че в миналото или така наречено старо строителство също са използвани тухли, и то особено в централната градска част, да речем на София, Пловдив или така нататък. Но това ще го разгледаме малко по-късно. По-интересни са и така да се каже, качествени, това са материалите. Тухли, Винербергер, качествени керамични тухли с добра топло- и шумоизолация. Също така има тухли и тонк, но те не са толкова здрави, колкото с тях те са леки и се строи обикновено малки помещения, които са преградни. Те не могат да бъдат носещи. Тоест, те са изключително бързо, лесно се строи, но са крехки, рунливи е самия материал. Втората основна разлика между старо и ново строителство за или против, това е разликата в стандартите и изискванията, които се поставят при строежа на една къща, сграда, кооперация или каквото и да е съвременно строителство. С навлизането на съвременните стандарти в строителството се повишават доста изискванията към конструкция, енергийната ефективност и използваните материали. Новите сгради се проектират по така наречените еврокодове, които като цяло задават по-високи норми на земетръсна устойчивост,
натоварване, безопасност и качество. Също така това осигурява по-голяма надежност спрямо старите нормативи от преди 2001 година. Енергийната ефективност е ключов фактор. Използват се трислойни стъклопакети на дограмата, което е висок клас, топлоизолационни системи и материали, които намаляват разходите за отопление, в това число и охлаждане през летните месеци. Новото строителство включва и изключително много смарт технологии, умни входове, контрол на достъпа, умни врати, нали, в кавички умни, т.е. те могат да се контролират вече от телефони, от различни датчици, от различни цифрови часовници и така нататък. Системи за управление на отопление, вентилация, осветление, телевизия, интернет и други функции, които се намират в самия апартамент. Безспорно, така да се каже, това създава един по-висок комфорт и модерен начин на живот. Но поставя и въпроса: какво се случва, ако дадена система се повреди или спре да работи? Поддръжката и ремонтите на смарт системите и смарт инсталациите са една много дълбока и отделна тема и те много често изискват една специализирана намеса, което пък в своята същност усложнява живота. От една страна го улеснява, от друга страна го усложнява при една евентуална повреда. Това е третата характеристика – архитектура и квадратни метри. Значи първата беше годините на различните сгради, разлика в изискванията и стандартите е второто, и третото, най-болезнената тема относно квадратните метри на жилището и архитектурата. При старото строителство общите части са минимални, терасите не се включват към площта на апартамента. При последни етажи, особено терасите, могат да достигнат изключително много квадратни метри при новото строителство. Старите сгради често имат занемарени общи части и околоблокови пространства, но като компенсация са разположени в една много добра инфраструктура, близо до спирки, до детски градини, училища, магазини и различни, така да се каже, удобства за клиентите и живущите и купувачите в дадения район. Новите квартали, където е характерно новото строителство, типично, давам един конкретен пример, множество апартаменти съм продал точно там, Малинова долина, Манастирски ливади, имат една много ограничена, неразвита инфраструктура. Давам пример, Манастирски ливади изток имат една единствена детска градина, която е на 300 метра от новия Кауфланд. Така че това е едно от недостатъците. Нали? Не толкова добра развита инфраструктура, да не говорим, че няма нито една спирка в Манастирски ливади, обикаля едно малко електрическо, бусче, което събира живущите там. Да, ще кажете, има много паркоместа, има много гаражи, така е, но едно паркомясто в момента там е около 25-30 хиляди евро, така че това е един немалък разход за всеки един, който планира да живее в така наречените ново оформени квартали, които имат, разбира се, и своето предимство. Разпределенията при новото строителство често включват ъглови участъци, скосявания и вход директно към дневната или трапезарията. Докато при старото строителство винаги има коридор, отделна кухня, отделен хол, прави стени, без компромисни форми. Ъглови, извити, скосени и така нататък. Такова нещо при старото строителство не може да намерите, дори да искате, както се казва. Новото строителство има голям процент общи части. Също така има месечни такси към фирми, домоуправители или
така да се каже, една допълнителна такса за поддръжка, която в един случай е недостатък, но от друга страна пък оформя хубавата архитектура и хубавите тревни площи, без което, разбира се, не може. Спор няма. Височината на таваните при старото строителство може да стигне до 3-3,20, особено в центъра, в някои по-стари сгради, където сме продавали. Типично в това отношение са всички пресечки на Витошка, като се започне с Неофит Рилски, с Денкоглу, също така успоредна на Витошка, това е Ангел Кънчев. Това са все имоти и все улици, в които ние сме продавали апартаменти и сме запознати изключително добре и много, нали, в детайли относно плюсовете и минусите на старото и новото, така да се каже, строителство. Интересно при старото строителство също така е, че в почти всички, да не кажа абсолютно задължително, е, че се предлагат допълнителни сервизни помещения, като мазета, тавани, различни ниши, малки помещения, оформени като склад в самия апартамент или съответно извън апартамент. Докато в новото строителство това е абсолютно немислимо. Рядко е сгради с склад, въпреки че все повече започват да се появяват. И това става, така да се каже, забележимо едва тогава, когато трябва да смениш, например, гумите на колата с зимни и есени и ти се наложи да ги оставиш някъде. Оказва се всъщност, че няма къде да ги оставиш или трябва да вземеш хотел под наем, както е много модерно в момента, един изключително добре развит бизнес в интерес на истината, или това, което трябва да направиш, е да ги закараш на село. Само че заедно в колата трябва да сложиш и детското креватче, защото детето вече е пораснало, и хиляди други неща, където просто няма място за тях в апартамента, който ти си купил и живееш с радост в него. Така че интересното между старо и ново строителство, това са едни боричкания, които винаги ще ги има. Старото ли е по-добро, новото ли е по-добро? И тук грешен отговор, според мене, няма, тъй като всеки един може да избере дали да живее в малко по-стара сграда или дали да живее в малко по-нова сграда, зависимост от неговото желание и зависимост от неговото усещане, най-вече за квартала, най-вече за удобствата, които предлага той и най-вече за, така да се каже, групата от хора, които живеят в дадения район, което също е много важно. Така че, освен старо или ново строителство, всеки един купувач е нормално да разбере какъв таргет или какъв вид хора като типаж живеят в дадения квартал. Всеки един квартал има характеристики на това, но това е едно друго видео, което може би ще направя за типажа хора, които живеят в даден квартал. Много хора са ме питали, чудил съм се дали да го направя, да не би да обида някой, но може би е необходимо. Ще видиме. Става въпрос, разбира се, за град София. Надявам се това видео да е било полезно. Разбира се, то не е изчерпателно, не включва всички разлики, всички специфики и така нататък, но се надявам то да е такава ваша помощ относно избора на имот. Радвам се, че вие бяхте с мен. Това е Имоти Митко БГ. Натиснете долу ръчичката, абонирайте се за моя канал и ще се радвам да ви изпращам интересни новини, факти, събития и анализи от света на недвижимите имоти.